най-неудобният номер за всяка квалификация е първи номер. Да видим бронзови олимпийски медалист именно на този уред. Първа серия. Премятане 2 напред в чупка. Видяхме, неуспешно заграваше, но в самото съчетание го стъпи. Премятане 2 винта. Обтегнато. Сега няма ограничение в 2 винта и половина винт. Тук получава една десета бонификация за връзка между тези две упражнения от тази винтова серия. Японска стойка. Преди имаше ограничение в предишния правилник. Гимнастиците нямаха право да правят последователно две серии по диагонал. Виждате специфичното поставяне на дланите, на пръсти прави тази силова стойка, защото да може спокойно да извади краката си. Много стабилен, много чист състезател. Другото, което прави впечатление, гледайки бразилски гимнастик, е, че почти целият национален отбор на Бразилия, мъже и жени, е тук. Двоен цвис. Това е финалната серия. Вече не се нарича цвис. Се нарича двойно задно превъртане с обръщане на 180 градуса. Така се именува. Но не е грешка и така, както аз го нарекох. Става дума за едно и също упражнение. Виждате председател на Българска федерация гимнастика, господин Красимир Дунев, и част от съдийския апарат, които са отговорни за работата на другите съдии. Но за съдийството след малко виждаме едно повторение точно по диагонала. Прекрасно изпълнение. Няколко думи за, докато изчакваме оценката, за начина, по който ще се оценяват гимнастиците и гимнастичките. Оценката се състои от два компонента. Единият компонент е оценката за трудност на съчетанието. Тази трудност гимнастика сам се изгражда с подбирането на и комплектоването на упражнения, които са му по възможностите. Всяко упражнение в гимнастиката си има стойност. И събирайки 10-те най-стойностни упражнения, се поставя оценка за трудност. Другата оценка, която се добавя към нея, е оценката за изпълнение. Там има отделно жюри, което оценява грешките при изпълнението на гимнастика. Земята е такъв уред, че доста време играят гимнастиците. Имам преди 70 секунди е времето за игра. Са изцяло сами на квадрата и съдиите отчитат всяко неточно движение в техниката и изпълнението. И ето виждате двата компонента. 5 и 6 трудност, 8 850.